99 стотинки. Пазарувай и онлайн на tmarketonline.bg. Аз избирам с БНР. За да избера, трябва да знам. За вашето информирано решение, питайте експертите. За отговорите, следете специалния ни подкаст за парламентарните избори 2021 «Знам и избирам» на сайта azizbiram.bnr.bg. Радио София. Гласът на столицата и региона. София 94,5. Своге 90,4. Ихтиман 104,6. Самоков и Боровец 100 МГц. Това е Радио София. Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Платена форма. Добър ден, започва предизборното студио по Радио София с мен Лъчезар Христов в рамките на платения предизборен диспут по Българското национално радио. Наш гост днес заявен е доцент Климент Найденов. С него ще си говорим за развитието на регионите, как може да бъде преодоляно обезлюдяването, икономическия спад в по-малките населени места за сметка на пренаселяването на по-големите градове, конкретно столицата. Здравейте, конкретно да започнем с вашата визия по точно този казус. Здравейте. Здравейте и на вашите слушатели. Значи това, за което ще говоря всъщност днес, е изцяло за смяна на философията на регионалното развитие, респективно и на регионалната политика на страната, защото това, което ние предлагаме от Републиканци за България, е да насочим политиките към хората и към техните места за живеене в тези български региони, защото е важно те да имат по-добър бизнес, по-добра достъпност, те да отглеждат своите деца. Защо трябва да се случи това? Защото в момента имаме изключителен дисбаланс по отношение на развитието на нашата страна, като започнем от различията между Северна и Южна България и стигнем до различията между самите райони от ниво 2 в нашата страна. Една от големите грешки, която беше допусната и тя вече започва да действа, а и е действала достатъчно много години през предните два програмни периода, че София, например, е все още в югозападния район от ниво 2 и така ще си остане до 2027 година, което означава, че София ще продължи да привлича все повече и повече от тези структурни фондове. Ще кажа няколко думи по отношение на някои констатации, свързани с София, и те са написани от правителството в плана за възстановяване и развитие, както и възпоразумението ни за партньорство, а фактите са следните. На първо място София формира над 40% от брутния вътрешен продукт. На второ място разликата между София и Видин, например, през 2007 година в икономическо отношение е била 43 пъти, 2016 година става 65 пъти. Към днешна дата най-вероятно и повече, което говори за един изключителен дисбаланс и на неправилно разпределение на средствата. Управляващите, като се върне, може би, достатъчно години назад, всички се страхуват едно единствено нещо, че София нямало да има след това пари, което въобще не е вярно. Ще дам няколко много прости примера. Будапеща, Варшава, Любляна, Букурещ, Виена, Мадрид, Берлин, Стокхолм. Това са все големи градове, които са отделени в отделен регион и се борят вече за съвсем друг вид фондове, така наречените богати столици. Защо все още това не се случва в България? Аз лично към момента не мога да отговоря. Говори се за това, че ще ли да спрат парите за метро. Това също не е вярно. Значи, уважаемите слушатели, трябва да знаят едно нещо. София е обречена да се саморазвива. Тя има достатъчно капитал, достатъчно човешки ресурс, тук са всички млади хора общо взето, и тя ще продължи да се развива. Според нас обаче вече е дошъл момента много сериозно да се говори за връзката между регионалното развитие и финансовата децентрализация. И тогава ще се види, че София при едно правилно управление обаче, тя може да продължи да се развива достатъчно добри темпове, но и да даде възможност на останалите региони също да започнат да се развиват с някакви изпреварващи темпове. Защо е важно дори закъсняло философията на регионалното развитие да бъде променена? Защото регионалното развитие е един инерционен процес.
Тоест неща, които сега започнем да залагаме, те ще се случат след 5, 10, 15, 20 години или в следващите поколения. Ще дам няколко примера. София, например, се развива изключително неправилно. Защо? Защото преди години се създава Кремиковци в най-хубавата част на столицата и София започва съответно да се развива на юг. На къде се развива обаче тя? Развива се към полите на Витоша. Зимата имаме на 2000 метра висока планина, която слънцето много по-малко, съответно от тази височина, имаме по-високи разходи за отопление и така нататък и така нататък. Друг пример за този инерционен процес, за който говоря, е развитието на северозападния район от ниво 2, за който всички говорят, северозападна България и така нататък, само че това не са случайни неща. Преди 1989 година знаете, че около границите е имало ини буферни зони, които се пътувал с така наречения открит лист и там не се е изграждала абсолютно никаква инфраструктура. Ето това е довело Северозападния район да бъде един от най-малко развитите райони, най-малко развитият район в Европейския съюз в момента, като това ще продължи и във времето напред, ако не се вземат много конкретни мерки. Добре. Кои са конкретните мерки, които могат да бъдат взети, за да можем действително да говорим за някакво развитие? Усвояват също така доста големи пари по европейска линия и да погледнем така едно изследване на Евростат излезна, че през 1950 година градското население у нас е било 20%, през 90-та година скача на 60%, през 2016 година то точно преди 5 години е над 75%, което е един много сериозен ръст за не особено голяма държава и като население, като нашата. Значи урбанизационният процес той ще продължи заедно с желанието градския начин на живот да се пренася все повече населени места. Всички хора искат да живеят на по-добро място, с по-добри, така наречени с по-добра критична инфраструктура, така наречена в регионалното развитие, която е здравеопазването и образованието. Така че този процес ще се задълбочава според нас, но какво всъщност можем да направим за нашите региони? На първо място, ние считаме, че трябва да има един много по-справедлив достъп до качествено висше образование. Една от нашите идеи е създаване на иновативни университетски кампуси, един в Северозападна България, та дори локацията е известна, това най-вероятно трябва да бъде, не най-вероятно, ми това трябва да е Плевен. Това нещо е заложено в интегрирания план за градско възстановяване и развитие на града. Другото място според нас трябва да бъде, например, Добрич, тъй като там има изключително развито земеделие, тези пловдивските университети, които се занимават с подобно обучение, би трябвало да изнесат обучението си там, като и двата кампуса трябва да се развиват на базата на желанията на местния бизнес, какви кадри да произвеждате, т.е. всички университети да могат да предлагат, в зависимост от желанието на местния бизнес, там обучение. На второ място, смятаме, че трябва да има много по-бързо да се ускори изграждането и модернизацията на стратегическата транспортна инфраструктура на страната. Тоест, в момента това, което наблюдаваме в националния ефир е, че се прави и знаем, че се прави автомагистрала Хемус. Да, никой не отрича, това е страхотно нещо, парите са осигурени, ще бъдат разплатени, тя ще се случи до няколко години, както е обещано. Само, че за да затворим транспортния пръстен на България, би трябвало успоредно трябва да се изгражда и така наречената автомагистрала или така наречения панорамен морски път, магистрала Черно море. Защо? С един мост на Силистра, който също трябва да бъде изграден, един скоростен път Силистра, Добрич, Варна, това ще усили развитието на нашия туризъм, дори в условията на пандемия. Отделно от това, изключително важно за нашата страна е много бързо да бъдат прокопани двата тунела, които ще свързват директно Северна и Южна България. Това е тунела Шипка и тунела Петрохан. Нещо, което се говори във времето, обаче с тези приказки хора като мен, които изживяха целия преход, обзето съзнателния си живот, ние ще остареем и след това просто отново нищо няма да се е свършило. Много е важно завършването и на коридор номер 8. Това е връзката между Черно море и Адриатическо море. Остава ни единственото нещо, което трябва да направим е Дупница Кюстендил с една магистрала да свършим и един скоростен път, скоростния път Рила, така наречения, Самоков Ихтиман, при което смятам, че икономиката на държавата ни много по-ефективно ще заработи от гледна точка на
транспортната ни свързаност. Като пак повтарям, регионалното развитие, базата му е транспортната свързаност. Това никой не го отрича. Само, че същевременно с това ние много бързи темпове трябва да работим и за инвестиции в човешкият капитал. Това е най-ценното на една държава. Последни думи като за финал. Действително, Европейския съюз в него е генезис, замислен като разпределение не толкова на националните държави, колкото на регионите, нещо като мисъл, което като че ли убягва у нас в, не знам, в последните години или винаги е убягвало. Как така да го направим, че да не мислиме толкова на държавно ниво, действително конкретните региони да се развиват? Защото, да кажем, северо-западния регион у нас, той е част от един доста по-голям регион, свързан с целия Европейски съюз. Точно за това много правилно сте насочвате и вие. Аз говоря за смяна на философията на регионалната политика, оттам и на регионалното развитие. Европейския съюз създаден на базата на европейските региони. И за да можем най-накрая да отлепим от дъното, защото ние два програмни периода сме на дъното, очертава се и следващия програмен период да бъдем отново на дъното, нашите региони. Защо? Защото в момента ще се инвестират около 50 милиарда лева в България. Само, че те ще се инвестират без така наречения анализ разходи и ползи. Тоест, вие разходвате 50 милиарда, какви ще бъдат ползите за нашата държава от това? Защото и до сега не са инвестирани малко пари. Това е ясно от документите и от това, което отчитат правителствата до сега. Само, че какви са ползите от това? Какво се случва? Нараства ли, например, средната работна заплата? Има ли повече предприятия в тези региони? Ние затова предлагаме регионални инвестиционни фондове да се създадат, но не като фонда на фондовете, а по региони. Нещо, което е изключително важно за местния бизнес, за да може той да започне да работи. Какво му трябва на едно младо семейство да остане да си живее в своето населено място, да не идва в столицата София? Да има работа, достойно заплащане. Аз още 2018 година на министъра на икономиката на една кръгла маса и заминистъра на социалната политика казах: направете тази средна работна заплата 1000 евро на работещ член на семейство и ще видите как хората сами ще решат дали да имат или да нямат деца, нали, като говорим за градска, за демографска политика. След това направете критичната инфраструктура, здравеопазване и образование достатъчно достъпна за всички по регионите. Говорете за регионална образователна политика, за регионално здравеопазване и ще видите как хората ще започнат да живеят по родните си места, тъй като там е много по-чист въздуха. Например, един от проблемите на София е мръсния въздух. И това много, много трудно може да бъде решено, защото тя ще продължава да се пренаселва. Ще имаме повече автомобили, ще има повече изгаряния на най-различни твърди видове отпадъци и по този начин ще се продължи това пренаселване на София. Аз ви благодаря за това участие. Това беше доцент Климент Найденов, кандидат на политическа партия Републиканци за България, с когото говорихме за развитието на регионите и изоставането ни в общи линии в тази област. Купуването и продаването на гласове са престъпления. Платена форма.